приравняват заплатите на духовниците от всички вероисповедания у нас с учителските заплати. Това стана ясно след среща между премиера и депутати с патриарх Неофит. Повод за разговорите стана несъгласието на Светия Синод с готвени законови промени, свързани с контрола върху парите на църквата от страна на държавата. Промени в закона за вероисповеданията предвиждат осветляване на дарителите на църквата, парите за вероисповедания, които идват от чужбина, доходите от продажбата на свещи и декларирането на банковите сметки на религиозните институции пред Сметната палата. В част от поправките синода видя заплаха за намеса на държавата в делата на църквата. Днес обаче премиера успокои. Никога не е мислил и не мисли техните доходи, които си получават от дарения, от продажба на свещи и така нататък, някой да им ги взима, събира, проверява и така нататък. Държавата ще предвиди 15 милиона лева допълнително в бюджета за до година, така че заплатите на духовниците да се изравнят с тези на учителите. Това означава среден доход около 1000 лева. Това са проповедниците и в едната, и в другата религия, които ще обучават, които не само проповядат, възпитават, учат на вяра, ценности, морал. И така. Контрол ще се упражнява върху средствата, които се отпускат на църквата по еврофондове. Промяна, която синода приема. Според Обединените патриоти обаче е нужен контрол върху големите дарения от чужбина от съображения за националната сигурност. Първо, при едни масирани дарения от Саудитска Арабия на частни лица или на така, някоя религиозна секта мюсюлманска. Какъв ни е инструмента? Според църквата и сега ДАНС, прокуратурата и МВР имат правомощия да се борят с прояви на радикален ислям. Намерихме консенсусно решение и се надяваме нашите бележки, които сме написали, да бъдат взети под предвид, за да може наистина закона да бъде, както и до сега действащия, в неощърпа услуга на Българска православна църква. Да не бъде в ощърп на вероисповеданието, тъй като знаем, че все пак има религиозна свобода. За новините на Нова, Таня Иванова.